хора, днес ще играем Bake the Baby в Roblox. Bake the Baby в Roblox. За тези, които не знаят какво се прави в тая игра трябва да бягате от един готвач и ви избира бебе ли сте, готвач ли сте и трябва да победите 3 рунда. Може и да се играе 1 в 1, днес с приятеля ми ще играем 1 в 1. Оставете лайк на клипа, абонирайте се за канала и мога да ви представя първия ми мап в Stumble Guys. Благо Pro Map. В някои други клипове може да ви покажа скриншот, явно сигурно в следващия, защото в момента не мога. Нека започвам без клипа. Айде да ходим към едното. Влизай. Ай, на екстрим. Не, на хард. На екстрим играем. Окей, аз съм готвач и сега трябва да те хвана. Не, никакъв шанс. Клоус. И може да дашваме, защото ако не дашваме, брат, ще ни затиснат двама готвачи. Така ние просто играем 1 в 1, затова не сме трима. Затова не сме по двама в отбор. Остава 10 секунди. Не, как ме хвана, бе? Как ме хвана? Как ме хвана за Бога? Сега аз трябва да те хвана теб. Ти забравя да затвориш вратата. Ай, победих. Финален рунд. Не бе, не е финален. Да, не е Има финален. още 2. Това. Не успя. Ти къде си, бе? Опа, паднах. 3. Брат, ти ми победите ми беше! А не, ти къде беше, бе? Избяга. Добре. Вот. Как влезе? What? What? Бъгнах се. Айде! Победих. 3-1. Победих. Айде. Ти е в 1 в 1. Ако искаш с рандоми ще играем. Не. Окей. 3. Ото. Айде на това. Изчакай да си направя камерата. Добре. What? То е било тук ли, бе? То е било там ли, бе, брат? Аре, бе, защо съм толкова слаб? Аз съм готвач. Добре. Easy win. Само това мога да кажа. Не можеш, защото искам да го направя, но... Здрасти! Не дашнах, брат! Той щеш да ме хване! Аз не дашнах! What the hell, бро? Добър ход. Не те хванах!
Къде отиде, бе? О, what? Стига гледа. Здравей. Бе, жена! Загубих. Къде е в едното да отида? Айко. Три, две, едно. Тая карта. Окей. Ох, аз съм готвач. Къде си? Видяхте. Видяхте. Къде отиде, бе? 5, 3, 2, Ох, брат. Сега съм бебе. Аз знам много добри тактики. Как да ти избегам. Знам го това място! Аре, бе, брат! Аре, стига, бе! Ма и ти си същия! Аз го знам това място. What? Как влезе? Тайна. Опа. What? Три. Ти победи, бе. На тази карта защо е толкова трудно? За мен е лесно да победа. Сега пак към едно в едното. 3, 2, 1. На това. Окей. Но много трудна карта. What the? Аз тази карта я знам. Много е трудна. Не, защо не мога да затворя? What? Бай-бай. Не ме хвана! Не! Бегай! Брат, това е тая карта, бе! Знам, трудно е. Брат, аз се самозатворих, what the fuck? Ела те хвана, бе! Ето! То не ми дава да те хвана! Аре, стига, бе, защо като цъкам бутона не ми дава да те хвана? Брат, ти ме въртиш само там, бе! Чакай, не мога да си оправя тъпия екран! Бегай от тука! What the fuck, има невидима стена. Аз знам, че има. Не успях! Не без да ме гледаш.
как да ме видя? Здрасти! Уи! Аз буквално бях и там горе и ти не ме видя. Се самоуби. Брат, пак трябва да си оправям екрана. Не! Не! Не, няма да успееш. Не, няма. Не! Не, брат! Защо ти показва в зелено? Къде е това? Аре, срам да ми! По-яко е! Влизай! Къде си? Тука съм! Влизай при рандомите! Ето ме. Вот так. Аз също започнах. На самолет ще играем. Окей, аз съм готов вече. Хайде, стига бе, брат. Да успя? Добре, хванеш. Здрасти! Не! Освободих го! Брат, аз единия го освободих. Да, знам, аз съм ги освободила повече пъти. Спасете ме! Хванах и това бебенце. Не! Защо? Само един остана. Моля те, спаси ме! Бебе! 3, 2... Едно и умираш. Аз знам къде е бебето. Я да видим къде е. Виж го бе! Виж как не може да ги намери на втория етаж. Няма ли никой бе? Глей, той даже си е мултва на втория етаж. Ми победихме. Какво ни е лефна? Кой е лефна бе? Някакъв от нашия отбор. Да ти е тъпо. Брат! Каква жена си бе! Ти просто си на крилото и чакаш. Хванаха ме. Ми да ти е тъпо. Един от вашия умрял, остава един. Той е лефнал. Не, то ли? То с нашия е лефнал. Няколко секунди има да те... 10. Да я намерите. Не, хванаха я пич. Ей! Победихме! Аз ще я следя аз. Отпъква мен. Хванах единия. Защо бе? Yes! Да! Let's freaking go! Let's freaking go! Нашите са живи. Трябва да ме освободят. Брат, освободете ме, ехо! Ама ние победихме. Аз не искам с рандъм. Искаш едно в едно ли? Да. Аз почнах. Без да искам. Играем същата карта в самолет.
го освободиха, бе. Само мен трябва да ме освободят. Ох, хванаха го тоя. 3, 2... Пукваш. А той гледай го къде О, става. what? Не мога ли да лепна? Ще лепна. Не бе, пич. Фак. Идвам и ще дойда в едното. Айде, отново влизаме. Тук съм. Мисля да си взема нещо за бебето. Seasons. Колко коин си имам? Шоп. Аз имам 5000. Аз имам 4000. Те продават Robux? А, не. Това е за коинс. Може да си купиш някакъв емоут. Къде? Items. Items. Добре. Емоут. Може да си купиш само... Не бе. Ето, той може да си купиш само. Окей. Слагам го. Weapons. Имам А, само... не, аз съм с някакъв... в едно. Ох. Ще играем на съм... А, не, той иска на новия. Бегам! 3 в 3. Фък! Хванаме. 1 в 1. Той не вижда фък. Щях да кажа, че не вижда печки. Печки. Пич, искам да игра с тебе, а не с този пич. Оф, как ме премина пред очите ми. Скин. О, what? Това мога да си го сложа. Има на Among Us. Аз имам само този. О, what? Искам фобито. И я дай да се видя. О, много съм як. Аха, то падна. Много съм як, много як скин имам. What the fuck? Бегай с 300. Бегай с 300. 3, 2, 1. Пич, няма да ме хванеш. Пич! Как? Аре, млъкни бе. Yes, бе, айде, 1 на 2. Колко рунда има още? Още един за него и побежда. Окей. Ето така. Ето го мръсника долен. Млъкни бе. Защо казваш лоши думи? Ще го хвана, ще се хвана. 1 на 2. Последен рунд правите. Я да видим кой ще победи. Едно никой. Гледай го. Сори за микрофона. Брат. Свърши ли? Има 20 секунди. Да, и аз пием то, за да мога да не загубя. Аз имам много добър скин. О, лад, може да съм опримо. What the fuck? Гледай го, което Може да съм мистер Бист. Айде, победих. Айде, победих. Покали си. Победих, батко. Победих срещу някакъв рандом човек. Здрасти. Това съм аз.
Здрасти. Айде да ходим към едно в едното. Окей, къде беше? Ето го там. Идвай. Не бе, не тук. Ела. На 3, 2, 1. На кое да играем? На харта е на това. Айде на кораба. Окей. Аз знам къде да се скрия. Знаех си. Аз си мислех да проверя там. И си знаех, че можеш да си ти там. Миньончо, къде си? Стига си гледал, бе, пич, аз не гледах къде си. Ма и аз не гледам. Да. Здрасти. Аз здравей. Туду. Ех бе! 2-0 за мен. Сега ще стане 2-2. Да видим. What the... Аз съм на... Лад, защо дашнах без да цъкна бутона? Той, аз съм го правил това. И без да изко съм умирал. Идвай. Екстрим. Едно. What the fuck? Добре, айде губя. То. Как го минах лошия. Бай. Здрасти, айде! Ти, две, Стига, бе! Какво бе? Брат, гледаш къде съм аз. Не е вярно, ай стига лъга. Не е вярно, не лъжа. А и аз те видях къде си. Ти се скри. Аз миналата игра не кемпех. Да, миналата игра не кемпех. Ма ти се скри на същото място, където аз. Бегай! Да! Бегай! Секунди! Аре!
Видяхте топът. Как? Аз не мога да те хвана, ти ме хващаш. Качи! Yes! Победих! Как знаеш, че съм там? Пич! Откъде знаеш, че съм там? Аз влизам при рандоми. Не, няма. Искам едно в едно. Нахар. В самолета искам аз. Това сигурно ще е последна игра, защото видеото става много дълго. 3, 2, 1. Какво? 26 минути. О, един го хванах. Айде. Единия го хванах, човек. Затварям. Никой не трябва да идва. 2, 1. Край. Къде е? Не е тук. Не знам къде може да бъде. Слизам аз. What? Къде е? Къде е бил? Къде е бил? Да, сетих се. Що ми буква? Те па не ме хванаха. Просто няма какво да кажа, брат. Загубихме. Последен рунд и ние сме готови, че трябва да победим сега. 3, 2, 1. Остана пак той. Ама къде? Къде? Защо умря, бе, пич? Ами самоубих се, защото той брат не играе честно. Той някакъв, той винаги става невидим. Стей го! Брат! Ако не го видиш, само ако не го хванеш, си най-слабия. Брат, ти си сакат. Аз друго не мога да кажа за тебе. Пет, 4, 3, 2, Защо при мен трябва да чакам? къде да знам? А тая игра победихме едно в едно, толкова не се лъжа. Ой! Аз игра с 100 силния. Тогава ти защо си бебе, пък той е готвач. Не, то другия. Не, той е бебе. Братка, откъде се появи, бе? Знам, че си там. Ох, бе, жена! Са къде избега, бе? Зад мен имаше бебе. И той избяга. Тия двамата са, сигурно са се забили някъде и кемпят. Кой па излезе от тука са? И кой го отваря това? Брат, единия умря. А къде е другия, ми е въпросът?
Брато, всички са невидими, бе! И аз искам горе. Бегай! Бегай, брат! О. Как ме хвана от 200 метра, бе? Той инвалид ме хваща от 200 метра! Ама то рунд победихме. Сега ще затвориш. А, не, хванахте. Айде. Той беше АФК, брат. Ес, бе! Победихме! Той е сам, да? Да, е то лесна! Победихме! Ей! Хора, това смятам да е клипа. Абонирайте се за канала, служете лайк. Аз бях Влог Про Геймера, от мен чао!